И бам, хора, здравейте в моето ново видео. Днес ще видите как си прекарахме с Бела на нова година. Но преди това, моля да натиснете subscribe бутона и да оставите лайк на това видео. И приятно гледане! И хора, здравейте, с Бела ще поиграем малко на това. Чакай да си нагласим телефоните. И почваме с Бела, лате. Чакай, ти не мога! Ами хора, просто след малко ще се видим, кажи. Просто кажи, че след малко ще се видим. И хора, след малко ще се видим, че е много трудно. И хора, аз печелих, де? Ама това не е нещо, това е просто една игра. Може как ще изиграем един матч? Да, в 2 часа може пак. Къде сме настроени. И ще се видим после. Чао! Чао! Просто няма да правя така, аз ще направя. А нали почваме ги съединиш с... Πάσα να πω Παναγιά μου εγώ να φτάρω και σε νοιάζομαι, εμείς οι δυο ταιριάζουμε. Όπα! Άιντε πάμε! Σε νοιάζομαι. Παναγιά μου εγώ και σε νοιάζομαι, εμείς οι δυο ταιριάζουμε. Дай по средата, дай по средата! Всяка вечер некъде искам аз да съм самотен, но не бъде и безсонен. Но представя теге, всяка вечер некъде. Готови ли сте? Я имате! Да взимаш този свят на живош, но път стане ли играта, качваме ги на луната, нелесно да взимаш, скъпно живош, но път стане ли играта, качваме ги на луната.